Българско студио за визуални ефекти спечели второ място в един от най-големите и престижни 3D projection mapping състезания в света, организирано в Токио. Българите се пребориха за почетният приз в конкуренция за бюджет от близо 300 участници. При нас в студиото е един от основателите на студиото Владимир Гранчаров, който ще ни разкаже повече за този успех. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно да съм тук. Кажете сега, като чуем 3D mapping, знаем и ни визуални ефекти, и ни големи сгради, но как се оценява? Сега вие не можете да преместите сградите в това студио в Токио и да кажете им това направихме или как се репетира, как се оценява? Въобще целият процес, да, може да бъде доста сложен. Като за начало, първо смятам, че изкуството е много субективно да се оценява и вече наистина разчиташ на добрия подбор на журито и оттам вече се надяваш на най-доброто. Ти правиш най-доброто, пък да стане каквото става. В нашия случай ние участваме за втора поредна година, всъщност за трета поредна година участваме на този конкурс. Той е един от така най-старите, мисля, че се провежда вече 12 години и не случайно се казва, че е един от най-големите, защото в него, както споменахте, близо 300 участника имаше от над 50 държави, близо 50 държави. И всъщност се селектират само обикновено между 10-18 финалиста. Ние в този случай бяхме 18 финалиста, които тяхната работа се излъчва на сградата. И съответно журито журира на база на, мисля, че събират и гледат върху макет мапинга и мисля, че го гледат и на сградата. На най-голямата ви конкуренция, коя беше там? Очевидно, може би тези, които са спечели първо място или... Най-голямата конкуренция винаги си ти, според мен. Няма... В тези среди има доста артисти. Ние като студио сме много отдавна. Самите ние почнахме да участваме на конкурси много късно, защото ние сме всъщност едни от хората, които започнахме да правим това нещо съвсем наравно със света. Буквално, нали, не обичам да използвам думата пионери, но определено от хората, от които сме от начало. И никога не сме смятали, че има нужда да участваме на конкурси, но с появата на младите ни нови кадри, всъщност усетихме, че има такова желание при тях. И това ни стана някакъв, подход да дадеме. Може ли да ни разкажете малко повече за това как точно се оценява, как точно се прави и доколко това, което и сега хората виждат на нашия екран от вашето изкуство, новите технологии, изкуственият интелект, то как, да, как се работи с него? Използвате ли го? Използваме и изкуствен интелект, но в случая за Токио само ще върна и после ще отидем и на Александър Невски. За Токио специално напукна цялото нещо с AI индустрията. Ние решихме, че ще направим нещо много-много различно, което до сега не се е случвало на такива компетишъни. Ние използвахме практическо снимане. Заснехме една млада, много талантлива танцорка София Христова в един аквариум. Всъщност това, за което говорих, че даваме път на младите, едни от най-младите ни таланти в студиото, Катрин Красимирова и Христина Иванова, поеха така инициатива да направят такъв тип мапинг, който е с практическо заснемане. Съответно, сложихме София в един аквариум. Живи хора, не е компютърна анимация. Живи хора, да. Много, в смисъл, компютърната анимация беше накрая да опаковаме нещата. Има я, но е много по-малко. Основното беше заснемането във въпросния аквариум, в който имаше вода и кадрите бяха подводни. И така, получи се много провокативно, много интересно видео, след което пък талантливия и също млад Давид Кокончев направи много хубава, интересна музика за това нещо и мисля, че формулата даде много добър резултат, явно след като успяхме да спечелим и второ място за това. Процесът може да бъде много различен и много сложен. Понякога AI-то може да изключително бързо да ни даде една концепция и да ни покаже, че това нещо може да стане, след това пък да си ползваш традиционните техники. Има различни начини. За театри, постановки, понякога ти помага много бързо да пресъздадеш някаква среда, някаква епоха. Така че има, за мен е много важно да е правилната техника и правилния стил на правилното място. Много е важно да ги... Доколко обаче беше предизвикателство за вас в този конкурс, темата, която беше поставена, линк, връзка, свързване? Линк беше миналата година, Mirror беше тази година, всъщност. На Mirror, всъщност това, което използвахме като инспирация, беше мита за Нарцис и Ехо.
и оттам се опитахме малко да пресъздадеме образа, водата, огледалото. Нали, не сме се старали да сме в темата, а по-скоро я използвахме като инспирация, от която тръгна цялата концепция за огледалата, за водата, за човека, който се търси като образ и въобще или това, че се взира само в себе си. Гледаме кадрите и си мисля доколко благодарно е това изкуство, защото сега хората няма как да си го вземат вкъщи, няма как да си го пуснем на телевизора и то емоцията е да го видим наживо, на фасадата на сградите. Правим нещо подобно и на 9 май в София. Знаете, пълен е града с мапинг шоуто. Да. Доколко благодарно е това изкуство? Ами, благодарно, в смисъл да има така... Чисто удовлетворението, защото... Невероятно е. За нас като артисти, ние не сме от този тип артисти, които много държим да сме на сцената. Нали? Някой да ви пляска. И да получим аплодисментите, но въпреки това се радваме на тях под някаква форма. И искам да ви кажа, ние правим едно шоу от вече 12 години в Стария град, в... Велико Търново. Да. Звук и светлина? Звук и светлина си е, то е най-старото шоу, което е, за мен е до ден днешен уау и феноменално въобще, че такова нещо сме постигнали в България. Нашето е на паметника на Сеневци, т.е. пак с осветление, с лазери, с 3D мапинг. Това шоу се гледа от ужасно много хора. Близо 30-40 хиляди души. Те стоят винаги той като амфитеатралност в коритото на Янтра. И ти го чухваш грохота на хората, аплодисментите, когато свърши цялото нещо. И просто това, когато за първи път го чух, това беше 2012 година, направо изтръпнаха. Не го очаквах това в никакъв начин, че всъщност има толкова много хора. Ние си стоим там в техническата палатка, нали? Свършва цялото нещо и знаеш, чуваме един аплодисмент, един грохот и сме такива уау. И след което ни казаха, че приблизително между 30 и 40 хиляди души всъщност са го гледали. Какви са проектите, върху които сега работите и как се опитвате всеки път да се надграждате, надскачате за всеки следващ проект, да е нещо по-различно, което вкарвате в него? Доста е трудно. Означава винаги да се провокираме. Винаги да държиме да ни е интересно като малки деца, като излезе нова технология, не може да спиме понякога на другия ден да тестваме, да видим дали този трик може да работи за нас и така нататък. Това е, нали, едното нещо, винаги се държиме жадни да учим още и още. Другото, което ние работим, е много също театрални постановки, които са изключителна радост за нас, тъй като въобще да работим по културни проекти, тъй като мога да кажа, че, нали, мога да разделим бизнеса на културни проекти и естествено комерциални, да, за корпоративни компании. Културните винаги естествено ни носят най-голямо удовлетворение, защото там имаме много повече свобода. Не сме затворени в бранда. Нали. Но пък, когато постигнем също добри резултати за нещо точно на място, също е много готино, нали, да го обвържеш с хубав бранд. Има ли някаква граница и някакви правила, които се използват в това изкуство, в мапинг шоуто? Един вид да не пресолим манджата, ако стане прекалено дигитално и нереално, но пък и да не изглежда прекалено елементарно, като някаква прожекция на снимки. Това е вече въпрос на усет и на стил на човека. И пак тук се връщам към този момент, че за нас това е много важно. Ние да се опитаме да си създадем цялото студио по някакъв начин да има повече арт-директори. И те да дават насока за конкретния проект. И така избираме най-подходящия човек за най-подходящия проект, а не един... Ако аз съм сферата на музиката и ще е музика, аз да движа проекта, Мария нас, Кошеев в модата, да е Мария. Такива се странно различни развити личности. Имаме колеги, които, нали, освен че са завършили сценография, се танцуват добре или пеят. Така че и това е почти, абсолютно почти всеки има някакви вторични умения. Така че това помага. Важно е да бъдеш мултидисциплинарен за нашата работа. Това ти позволява да имаш по-голяма обща култура и по-добре да разбираш, когато работиш по едно нещо, примерно да разбираш музиката, да разбираш ритъма, да разбираш каква е логиката, ако щеш режисурата по някакъв начин. Любовта обаче към визуализациите при вас как се зароди? При мен започна много отдавна. Аз явно ми е вродено винаги дизайна и рисуването. И в един момент тръгнах в тази посока. Завърших индустриален дизайн, развивах се и в тази посока включително. Но успоредно, докато правих всичките тези неща някъде в ранното ми тинейджерство, мисля, че точно 20 години станаха,
почнахме да правим партия с електронна музика с моят съдружник и така малко по малко почнахме за тези електронни партията да надграждаме. Искахме да имаме светещи декори, после мултимедийни ефекти. Да разказвате история със светлините. Да разказваме истории със светлини и с въобще цялото преживяване, като влезнеш в това парти, да си на друго място. Да не си там, където ти е ежедневието. И това малко по малко почна да ни дава невероятно много опит. А също време видяхме, че имаме и страст голяма към него. И то просто прерасна в един момент в студио, 10 години по-късно. Аз ако се върна пак на фасадите на сградите, които сме виждали и в София, ми е интересно как се прави репетицията, как се подготвя, защото сградите са специфични. Тази прожекция, тя трябва да бъде изрепетирана. Mm-hmm. Няма как вие да го направите без да знаете сградата как изглежда. Сега на днешна дата, след 14 години опит, го правиме лесно, защото знаем точно какъв ще бъде резултата. Рядко имаме някакви притеснения. А първите за нещо. Ви опити? Но първите опити тогава беше забавно, защото и софтуерите не бяха толкова модерни, по-скоро ние откривахме те първа техниките и софтуерите. Правеха се така нареченото взимане на маска от терен. Поставяш проектора, пускаш го, запалваш, виждаш цялото поле, в което прожектира и ти почваш да рисуваш по сградата, за да си създадеш зоните, върху които ще има после анимация. Това нещо отмина, вече не ни трябва, но на времето трябваше и си спомням как съм взимал маска във Велико Търново в февруари месец. Ми замръзнаха пръстите. И вечерта, предполагам, трябва да е тъмно, нали? Да, трябва да е през нощта, да е тъмно. Примерно, когато взимаме маски на някакво място, което няма още техническа даденост и там ток, носиме генератори, проектори. Въобще беше доста забавен процес. Сега с времето почнахме да правим фотограметрия, което означава заснемане с снимки. С един дрон прелитаме сградата, правиме снимки от нея. И вече компютъра си върши работата. Ами, пак ние си вършим работата. Компютъра в общи линии много ти помага, но всяка една технология те прави неимоверно много по-бърз. Освен това, пък има ли нещо, което ви затруднява? Като си говорим в началото, колко е било трудно и сложно за вас всички тези неща да ги направите. Сега обаче и посредством новите технологии изглежда, че ви е много по-лесно, но все пак има нещо, което ви затруднява. Ами, ние винаги се провокираме, така че ние си се затрудняваме винаги от нас си. Защото всяко следващ път казвам, окей, това го знам, че вече е лесно. Ама сега пробваме това, да не го знаме. Следващото ниво. Следващото ниво. Но със сигурност най-трудното винаги, което може да бъде и най-лесното, е творческата част. Да ти дойде идеята. Понякога може да дойде е така и да стане жестоко нещо, понякога да си го мъчил с месеци. За да вдъхновение да просто, вдъхновение, което е необходимо. Да. Това винаги е водещо и най-трудното. Еми тогава ние да ви пожелаем вдъхновение за още проекти и до година, като отидете, да си вземете първото място, защото безспорно го заслужавате. Има с какво да се гордеем. Благодаря ви, че бяхте при нас. Благодарим ви за гостуването.